Готова ли е градината ви да експлодира от живот тази пролет или без да искате я обричате на провал още през март? Здравейте, приятели на градината! Днес се потапяме в най-важната стъпка за успешен сезон – подготовката на почвата. Но няма да ви говоря за общи приказки. Ще ви покажа 8-те най-често срещани, убийствени за реколтата грешки, които почти всеки допуска. И разбира се, ще ви разкрия как да превърнете вашата почва в плодороден рай. Останете с мен до края, защото последната грешка е най-подлата и може да провали целия ви труд. Коя според вас е най-голямата грешка, която може да се допусне през март? Напишете предположенията си в коментарите. Още сега! Преди да се захванем с грешките, нека си отговорим на въпроса. Защо точно март е толкова специален? След дългите зимни месеци, земята бавно се събужда от своя сън. Тя е студена, влажна и уплътнена от тежестта на снега. Но под повърхността кипи подготовка. Милиарди микроорганизми, които са били в летаргия, се активират. Почвата не е просто пръст, тя е жив, дишащ организъм. Нашата задача през март не е да се борим с нея, а да й помогнем да се събуди правилно. Трябва да й осигурим въздух, храна и правилните условия, за да може тя от своя страна да храни нашите растения през цялото лято. Всяко действие, което предприемем в този крехък период, ще има последствия месеци напред. Затова нека разгледаме как да бъдем добри партньори на нашата градина, а не нейни врагове. Първата и може би най-често срещана грешка е нетърпението. Виждате първите слънчеви лъчи и веднага грабвате лопатата. Но почакайте! Работата с прекалено мокра почва е като да се опитвате да месите бетон. Вместо да я направите рохкава и пухкава, вие я уплътнявате до степен, в която корените на бъдещите ви растения просто ще се задушат. Представете си почвените частици като малки гъби. Когато са пълни с вода, всяко натискане ги слепва в твърда, непроницаема маса. Това унищожава въздушните джобове, които са жизнено важни за дишането на корените и за живота на полезните микроорганизми. Как да разберете дали е твърде рано? Направете простия тест на юмрука. Вземете шепа пръст и я стиснете. Ако от нея потече вода или ако се оформи твърда, лъскава топка, която не се разпада, когато я пуснете, значи почвата е прекалено мокра. Върнете се вкъщи, направете си чай и изчакайте няколко дни. Идеалната почва трябва да се разпадне на ронливи бучки. Помнете, търпението през март се отплаща с богата реколта през лятото. Не превръщайте градината си в тухлена фабрика още преди да сте започнали. Следващата огромна грешка е да пренебрегнете пролетното почистване. Знам, изкушаващо е просто да прекопаете всичко и да се надявате, че старите листа и плевели ще се превърнат в магически компост. За съжаление, реалността е друга. Остатъците от миналогодишните растения са перфектният хотел за зимуващи вредители и спори на гъбични заболявания. Мана, брашнеста мана, листни въшки. Всички те са прекарали зимата комфортно в старите листа и стебла, които сте оставили. Когато ги заорете в почвата, вие на практика заразявате новия си сезон още в зародиш. Същото важи и за плевелите. Много от тях са вече готови да пуснат семена при първото затопляне. Като ги прекопаете, вие не ги унищожавате, а просто разпространявате семената им навсякъде. Затова преди да докоснете почвата с инструмент, въоръжете се с гребло и ръкавици. Премахнете всички стари растителни остатъци, паднали листа и изкоренете всеки видим плевел. Това е като да си измиете ръцете преди операция. Абсолютно задължителна стъпка за здравето на вашата градина. Чистият старт е най-добрият старт. Третата фатална грешка е да се държите като лекар, който предписва лекарство без диагноза. Говоря за пропускането на теста на почвата. Много градинари просто хвърлят шепи универсален тор и се надяват на най-доброто. Това е все едно да ядете само витамин С, когато всъщност ви липсва желязо. Вашата почва може да е прекалено киселинна или прекалено алкална. Може да има излишък от азот, но сериозен дефицит на фосфор или калий. Без да знаете тези основни параметри, всяко ваше действие е просто налучкване. Добавянето на грешните хранителни вещества не само е загуба на пари, но може и да навреди. Например, ако почвата ви е вече алкална и вие добавите дървесна пепел, ще я направите още по-алкална и ще блокирате усвояването на важни елементи от растенията. Не е нужно да сте химик. В агроаптеките и градинските центрове се продават прости и достъпни комплекти за тестване на pH.
Те ще ви дадат основна представа за киселинността. За по-пълен анализ можете да изпратите проба в лаборатория. Познаването на вашата почва е първата стъпка към това да й дадете точно това, от което се нуждае. Сега стигаме до един много разпространен мит, който води до четвъртата грешка – дълбокото, агресивно прекопаване. От десетилетия ни учат, че трябва да обърнем почвата на опаки, да я направим на прах. Смята се, че така я аерираме. Истината обаче е, че с мотофреза или с прекалено усърдно копаене, вие унищожавате най-ценното в градината си – почвената структура. Представете си почвата като многоетажна сграда, в която живеят милиарди полезни микроорганизми, гъби и земни червеи. Всеки има своето място и роля. Когато преобърнете всичко, вие сривате сградата. Микроорганизмите, които живеят дълбоко и не обичат кислород, излизат на повърхността и умират. Тези отгоре пък биват заровени живи. Унищожавате и фините мрежи от микоризни гъби, които помагат на корените да усвояват хранителни вещества. Да не говорим, че изкарвате на повърхността хиляди спящи семена на плевели, които само чакат светлина, за да поникнат. Вместо това, възприемете по-нежния подход. Използвайте вила, за да разрохкате почвата, без да я обръщате. Просто забийте вилата дълбоко и леко я разклатете. Така ще създадете въздушни канали, без да нарушавате деликатния баланс на живот под повърхността. Петата грешка е пряко свързана с предходната – добавяне на грешни подобрители или, още по-лошо, никакви. Не всяка почва е създадена еднаква. Да третирате тежка глинеста почва по същия начин като песъчлива е рецепта за провал. Глинестата почва е тежка, задържа твърде много вода и се уплътнява лесно. Тя се нуждае от органична материя, за да се отвори. Компост, добре огнил оборски тор, торфен мъх. Те създават по-добра структура и подобряват дренажа. Никога не добавяйте пясък към глина. Противно на логиката, това ще създаде нещо подобно на бетон. От друга страна, песъчливата почва е като сито. Водата и хранителните вещества преминават през нея твърде бързо. Тук отново на помощ идва органичната материя. Компостът и огнилият тор действат като гъба, която задържа влагата и хранителните вещества близо до корените. Независимо какъв е вашият тип почва, компостът е вашият най-добър приятел. Той е универсалният подобрител, който дава храна, подобрява структурата и насърчава микробиологичния живот. Щедрото добавяне на компост през март е най-добрата инвестиция, която можете да направите за вашата градина. Стигаме до торенето, сфера, в която се прави шестата голяма грешка. Торене на око и с един единствен универсален тор. Свикнали сме да виждаме сини, зелени или розови гранули и да вярваме, че те са панацея за всичко. Но растенията са като хората. Имат различни диети. Доматите и чушките, които плододават, се нуждаят от повече фосфор и калий. Марулите и спанакът, от които ядем листата, обичат повече азот. Използването на един и същ тор с високо съдържание на азот за всичко ще ви даде огромни, буйни доматени растения с много листа, но много малко плодове. Освен това, много от изкуствените торове са бързодействащи и лесно се предозират. Това може буквално да изгори корените на младите растения. Вместо това, заложете на органични, бавно разградими торове. Добре огнилият оборски тор, компостът, костното брашно, те освобождават хранителни вещества постепенно през целия сезон. Те също така хранят почвените микроорганизми, които от своя страна хранят вашите растения. Това е устойчив, жив процес, а не еднократна химическа инжекция. Прочетете от какво се нуждаят конкретните култури, които планирате да садите, и натурете зоните според техните нужди. Седмата грешка може да изглежда като дребен детайл, но има огромно значение – пропускането на финалното заравняване и оформяне на лехите. Представете си, че току-що сте прекарали часове в разрохкване и обогатяване на почвата. Тя е перфектна. След това обаче, просто започвате да садите и да се разхождате навсякъде. С всяка стъпка, вие отново уплътнявате всичко, за което сте работили толкова усърдно. Освен това, ако лехата не е равна, водата няма да се разпределя равномерно. Ще се образуват локви на ниските места, където корените могат да загният, а високите места ще остават постоянно сухи. Затова, след като сте добавили всички подобрители и торове, използвайте гребло, за да създадете гладка и равна повърхност.
Това е моментът да планирате и пътеките. Дефинирайте ясно къде ще стъпвате, като поставите дъски, мулч или плочки. Така ще запазите лехите рохкави през целия сезон. Една добре оформена и равна леха не само изглежда по-добре, но и работи много по-ефективно, осигурявайки на всяко растение равен достъп до вода и слънце. И накрая, осмата грешка, която може да провали целия ви труд, е прибързаното засаждане. Март месец може да бъде много коварен. Може да имате няколко прекрасни, топли и слънчеви дни, които ви карат да си мислите, че пролетта е дошла завинаги. Въздухът е топъл, но почвата е съвсем друга история. Тя се затопля много по-бавно. Засаждането на топлолюбиви култури като домати, чушки или тиквички в студена почва е огромен шок за тях. Дори и да не загинат от късна слана, растежът им ще спре. Корените им просто не могат да функционират и да усвояват хранителни вещества при ниски температури. Растението ще стои на едно място седмици наред, ще пожълтее и ще стане податливо на болести. Инвестирайте в един евтин почвен термометър. Това е безценен инструмент. За повечето пролетни зеленчуци, почвата трябва да е достигнала поне 10 до 12 градуса по Целзий. За топлолюбивите, изчакайте да се затопли трайно над 15-16 градуса. Помнете, едно растение, засадено 2 седмици по-късно в топла почва, ще настигне и задмине растение, което е прекарало същите тези 2 седмици в мръзнене в студената земя. И така, приятели, това бяха 8-те фатални грешки при подготовката на почвата през март. Нека ги обобщим. Работа с мокра почва, пропускане на почистването, игнориране на нуждите и агресивно прекопаване, грешни подобрители, универсално торене, липса на заравняване и твърде ранно засаждане. Истинският уау момент е следният. Най-голямата тайна за богата реколта не е някой магически тор или хибриден сорт. Тайната е в разбирането и уважението към живия организъм под краката ви. Ако се грижите за почвата, тя ще се погрижи за вашите растения, а те ще ви се отблагодарят с изобилие. Благодаря ви, че гледахте. Ако това видео ви беше полезно, ударете един лайк и се абонирайте за канала, за да не изпускате още градинска мъдрост. А сега моят въпрос към вас. Коя от тези 8 грешки сте допускали в миналото, без дори да подозирате? Бъдете честни, споделете в коментарите отдолу, нямам търпение да прочета историите ви. До скоро!